Дами и господа, уважаеми гости, позволете ми малко извън сценария. Вълнувам се, няма как да не го направя. Обращението ми е, разбира се, към гостите, но най-вече към учениците. Уважаеми ученици, вашите преподавателки, тази вечер, освен с дневника, с маркера и степешира в ръка, те представиха пред вас своя художествен артистичен талант. И ви моля отново за вашите аплодисменти.